утукова има си. Ово има си. Чак, чак, това ми мръз. И тука. Отвори бе. Бягайте, бягайте. Май, мак. Наби, май да трябваше да го кърпам. Удари. Кой победи бе? Кой бе? Ох, стига де. Пепче, дай си пръсна на ръка, Злати, и се намажи около ръцето. Шепа, шепа ми дай. Шепата.